И така, днес ще говорим как да си направим животно в животно.com. Отиваме, трябва да напишете животно.com. Ще ви излезе, ще напишете животно. И тук първо трябва да се регистрирате. Ето вижте, добавления се заедно. Тук дрежки, другарчета и тук тискаме регистрация. Тук трябва да си напишем никнейм. Примерно, аз избирам Go25 минуско abv.bg. И така, отиваме при парола и може да си изберем всякаква. Аз избирам такава. Тук може 4 цифрена. След това трябва да въведем гадния код, който честно казано много ме дразни. Къде отивам? Но ако може това, има и по-лесни. Тук натискате кръг и правите друго. Но да знаете, има доста комбинации тук да помислите. И тук изберете животно. И може да изберете каквото си искате. Но спокойно, ако не искате това, където искате, може след това да отидете при мол и да си го смените. Но това после ще ви го покажа сега, да си берем някакво животно. Примерно, не знам, което на пръв поглед ви падне. Това примерно. Това кученце. Отиваме стане животно и в момент отиваме при стане животно и вече трябва да сме станали животно. Опа! Чакай. Нали избрах това? Изчакайте. Стани животно, стани животно, стани животно. Забравили сме името, боже. И тук може да си спрете каквото си искате име. Примерно, аз ще си спра... Не знам. На ваш кой да падне? Ето. Животно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Да, малко дългочко име. И избирам мъжко. Но ако сте жен, както искате. Може да сте жен, може да сте момиче, но да си изберете мъжко. Може да сте момче, но да си изберете женско. Както искате. Аз избирам мъжко. И стане животно. Честито! Вече съм животно. Да знаете, първо получавам 100 жълтици. Тук трябва да го храна. И тук трябва да го нахрана до ето това. Трябва да го напълна цялото. Отивам при град. И тук училище да го изпрата на училище. Изпрати. След това тук във фабриката. Така получавам една жълтица. Но когато стане на по-високо ниво, ще имам повече жълтици. И така отиваме при мол, както ви казах. И отиваме при други. И както ви казах, може да си изберете някакво друго животно. Примерно, ако това куче не ми харесва, може да си го смена на папагалче. И отидем при подвърди. Да знаете, то е безплатно. Безплатно може да сменяте. А тук при фабриката, колкото повече ставате, колкото повече години, месеци сте там, толкова повече не ми се облегчават. За сега е само една жълтичка, защото 3 минутки
съм. Имам 101 късмет тук. И така, тук онлайн, дуели и всичко. Ако искате, може да видите още. Просто, вече ви казах доста за сайта. Знаете как се казваше. Тук ще ви показах как да се регистрирате. Така че, другото може сами да си го разберете. Айде. Това беше от мен как да се направи животно. Чао!